И здравейте, приятели! Днес ще играем Ranked Reload, Bios Duo и още много неща, които ще решим по-нататък в видеото. Нека да започваме. Ако ви харесват видеята, които правя, моля абонирайте за канала за още подобни видеа. Много благодаря на тези, които лайкват, споделят и се абонират. Пожелайте ми късмет в първите 5 рунда. На това ще играем 5 рунда. След това може да почнем да играем Ranked Reload. И след това ще имаме късмет, че сега точно свършиха рунда, да не чакате. Добре, почваме. Пожелайте ми късмет. Нека видим на какво съм способен днес. Това ще го вземе, това ще си го оставим. Така, нека да почваме. Така, нашия съдия. Защо ходиш на там, като знаеш, че си умреш? Той отзад ме страда. Жалко, че съм сам, но ще се опитам да победа за вас. Ако не ме спиете с ракета. Обичам тази игра да се гледа. Не, слаб съм. О, тези летящите... Хора, ако знаете, ето тези човека пред нара, боксови ръкавици обърнах се, извинявам. Са много противни, затова опитвам се да избягвам. Надявам се тази седмица да качвам поне още няколко видеа, защото не съм сигурен кога ще мога. Ако не кача тази седмица, обещавам и другата седмица ще кача повече. За тези, които ми харесват видеята. Като можете да видите този много удобно. 100% над мене. Че
този с ръкавиците има много по-голям шанс заради късмета му с тези ръкавици, защото ако го сплитнат, ще има много по... И опцията му за стреляне не е лоша, бие по много, но както видяхте, умря от един по-добър от него. Добре, сега ще се опитам да се стегна и да направя нещо, преди съм се изложил отново. Хора, следващите видеа, които ще кача, могат да бъдат с сюжетки. Но ако и вие желаете, ми кажете дали ще го харесате, ако не го, ще реша с кой да играя. Но няма проблем, ако не ви се играе с мен. Оп, стрелят ме в гръб. Това не ми харесва. Изобщо. Така. Ако можех да... Иска да ме бие. Много тежко. Един. Оп. Нямаше какво, бях на малко. Добре хора, мисля да спирам с това. Нека почнем с Ranked Reload. Може би ще е по-интересен за вас. Ако ви е по-интересен, пишете в коментарите другите видеа да играя на Ranked. Които не искат, ще им прочита коментарите да видим тяхните предложения. Така, Ranked Reload и нека да започваме. Добре, започваме. Така. Дано тази игра да е успешна, да не се излагаме като миналия път. Ако ви харесва как играя, може да пишете в коментарите да играя с вас по желание, казвам ви, който не иска, няма проблем. Нека скочим. Айде, влезе ляв, че скочим. Така.
Трябваше да скочим вътре, за да направя оп. Който влезе, ще няма шанс. Ще помпа. Или има шанс. Трябваше да... Точно пък филтър не трябваше, ама... Айде. Да се пробва, както се казва. Мога да видите на 3 кръв съм. Това изобщо не ми харесва. Хубавото е, че този не остана на много. Сега ще се опитам да го убия. Ето, виждате. Ще изпия Big Shield и ще се опитаме да го убием. Не. Знам си, че ще дойда отгоре. Трябваше да реагирам. Няма да скачвам пак там. Виждам Legendary Chest, ще се възползвам, ако някой не ме убие. Казвам ви, тази игра ми е нещо видео, ще окажа, че е с най-лошия късмет. Само някой да не ми изкочи отгоре, защото... Имаше човек зад мене. Не ми харесва, това не ми харесва. Не мога да затворя. Нямам помпа! Минус 3 не е зле, но не е и добре. Не съм толкова слаб, колкото изглежда на видеото, повярвайте ми. Добре. Хора, ще изиграем още една игра. Дано и се надявам тази игра да почне с хубав късмет.
Да не говорим преди сме почнали. Няма да казвам големи думи. Не се тимвайте. Така. И се доскочил в този град. Така. Желайте ми късмет. Той ще дойде при мен. Моля те, защо не ми даваш помпа? Моля те, защо? Кажи, ако ме мразиш, ще го приемеш. Не, няма си хема. Този отгоре. Не, на едно е. Как не мога да умирам от такива неща? Извинявайте, много се излагам. Всъщност все едно, докато снимам, също чувството е еднакво. Нов съм. Не съм редовен в YouTube. Ще ме разберете. Извинете. Хора, мисля, че това ще е за нещо видео. Обещавам и следващото видео. Или ще играя с някой, или ще играя с Battleship Me. Да сте живи и здрави и ще се видим в следващото видео. Довиждане. Чао.